Здравейте! Защо съм толкова радостна и аз съм Рани? Защото други ден е годинката на малкия Райко. Да, знам. Преди беше ходил с чичо ми на Согия при Леля, майката на баба Леля Вицвети, майката. Тя е майката на Райко, Леля Вицвети, а в Слоги има едно момиче, където е майката на Цвети. Цвети и други ден е годинката на Райко. Тръгна подарък. Няма да казвам, защото е тайна. Вижте, този Райко! Що не се показва този Райко? Виж какво ще кажа, бе. Нека към часа. Вали, сприто. Кое? Сприто и дето правиш. Няма да спирам Сприти клипа. грозно изляза. Няма! Бързо штракване! Ще да пана. Ще се спана Маркучо. Да. Може да изпратите, ако обичате да правя клипа с Райко, по почтата някой подарък. Или да дойдете тук и да приемате с мен. Адрес Бачокер номер 3, област Ловеч, столица София. Знам го ли с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Нямам мюзикали, така че не знам защо, но просто изтегля си един път мюзикали, не можах да го направя. Пътях пред очетата ми, тя не щеше, тя си изтегли мюзикали, не го направи, но майка се остави. Да. Чуко, чуко, чуко. Да ги сърпни. Замете се ни! Да. Не, просто. Къде слагам на стъклата таблика? Къде е тук един парапет? Тук има едни чертички, които може да се катера. И може чак догоре, но камерата не е горе. Мога да сложа догоре, за да ида. Но може малко да ми пречи това. Така че не. Едно нещо, което е сложено там е залепено. Нещо, цимент, да не се отви парапета и не мога. Ако стърна, ще се прибия. До второто се става тук. Не, гърби. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 41, 42, 43, 44. Това на английски брой не е дълго. 20 някъде или 5, или 4, или 3, или 1. Котонакаке. Такива работи бели. Това е било, не бе, какво ще дръпаш бе? Абе, дай чувала бабо Таня, ай. Няма! Този път беше за нетърсение. Да. Иначе ще ми просто кота цял. И да умра от и ще го направя, когато стане. За нетърсение. Това е сега на Райко в улицата. Вас, всички са ми бебето. Пуснато на спирачко. Не, Маркуче, пречи, задните гумиците. Трябва малко да го отмъкне. Ето тук. Боли. Ударих се. Докато изважда количката. Ще изчакате малко. Извинете. Трябва да го направя. За да може да пусна количката. Да върви. Чао съм. Бързо, Не толкова малък. Ами просто малко избърборих. Защото то не е много, по принцип. Трябва да избърбориш спирачка! Защото трябва и другия мъркот такова. Пускам спирачката.
безопасно, за да може да ходим. Отвържа се спирачката. Като само да гледам, не пусна количката в нещо. Спирачка! За малко! Готово. Пускаме и ходим. Сложих си таблета в количка. Рек така скупи би направи Санче бебе. Не още на година, чак други ден, след 2 дена. На 32 е рождения ден на Рейко. Вътре ми е таблета. Дай да го слагам перче. Хайде. Аз не съм за да го държам. Чакай малко са. Нека да не пане само. Чакайте, приятели. Само да изместя количката, трябва количката да влезе вътре. Райко, че... Хайде! Хайде, слагай Райко! Слагай Райко, ма! О, спирачка. Козета на стенка за едни патички и пиленца. Айде, Най-тяха. Ли, чакай баща ми да тебе е тук право в устата тебе. Вижка му дръпа ръката проститутчето. Ела, да му го сложиш тук. Ела да си го слагам на път. Не го слагате. Да. Количката. Бум, слака, бум. О, пускам спирачка. О, готово. Пуснах спирачка. Аз ядам количката. Само. Тук ме валидаш. Валидаш? А трябва да си сложа тук. Приятели, дам количката. Вече. Валидаш. Бабо! Валидаш! Бабо! Дрехите! Ако ще са намокри. Не мога само да направя в количката, защото не съм бебе. О, съм се обоя. Трябва да се пазим. Защото валидаш. Ще нам таблетчета ми. Да. Бум, слака, бум, бум, бум. Бум, слака, бум, бум, бум. Видях, че има много абонати с клипа на Хесус. И с онзи и с... Как се направиш умничката на сървънето. С интуитчето. Но нямаше нужда. Много ви благодаря и може да спечелите. Нали, знаете, някъде там преди имах череши, стана... Не, преди имах джанка и сега стана череша. И всеки може да спечели. Някой купа колата, ще се купа, някой се купа. Само за година, за да палец нагоре и напишете в коментарите. Супер. Неща за мен ще му печели една купа цяло с череши. С моето черешка. Не, там е пълно такова. Наистина? Що? Мокро става. Това е тениската ми. Мокрия. Ай, перча! Саме ръка. Личката. Бум, шляка, бум, бум, бум. Чакай, че не съм го заключила. Беги си, не мога. Чакай, аз му! Айде, де! Чакай да го заключа, бе! Ма не са, не мога.